Здравейте, драги приятели! Днес имаме привилегията и радостта да бъдем заедно с беседа номер 7 от темата Светлина от Библията, беседа номер 7 с заглавие Как да се молим. Наистина, как трябва да се молим, това е една много важна тема и както подобава, ние трябва да призовем първоначално да потърсим Божието водителство и силата и помазанието на Святия Дух, те да бъдат във всичко. Нека да наведем глави скромно и да призовем Божият Святи Дух, Той да бъде над всичко и във всичко, в правдата, в истината. Амин. Святи Небесни Отче, Татко, благодарим Ти за привилегията и възможността да бъдем заедно и аз те моля да просветлиш душите, които се нуждаят, които са отпаднали, и те моля да ги просветляваш в правдата, в истината. И ние казваме Амин. Амин. Да. Преминаваме към темата как да се молим. Основният текст за днес по темата как да се молим ще разгледаме от посланието на Яков, 5 глава, 16 стих, където е писано: Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Голяма сила има молитвата на праведния. Амин. Където и да се намираш и каквото и да правиш, не забравяй да се молиш. Бяха последните думи на един евангелизатор към един млад човек, който възнамеряваше да се пресели в много отделен град. Да, но аз не зная да се моля, отвърнал с лек укор младия човек. Евангелизаторът беше пропуснал да получи поверенията му в душа върху един от най-важните предмети в християнския живот – молитвата. В молитвата ние откриваме нашите сърца на Бога. Също като ги откриваме на един приятел, но не защото е нужно да кажем на Бога кои сме ние и от какво се нуждаем, а за да ни се даде възможност да възприемем Него чрез молитвата. Молитвата не довежда Бога при нас, а обратното, ние се приближаваме при Него. Защо да не се молят Божите чеда, щом молитвата е ключът в ръцете на вярата и този ключ може да ни отвори небесните съкровищници, в който се съхраняват безкрайните богатства на безчетните средства на Всемогъщия. Сърцето ни се приближава към небето върху крилете на молитвата. Извадки от книгата Пътят към Христос, страница 101, страница 103 и страница 112. И преминаваме към първи въпрос. Как е символизирана молитвата в небесната храмова служба? Четем в пророческата книга Откровение на Йоанна, 8 глава, 4 стих. Димът от тамяна с молитвите на светиите се издигна от ръката на ангела пред Бога. Това е едно чудесно описание на особеното внимание, което нашият Спасител проявява към нашите молитви. В земната храмова служба сутрин и вечер се кадеше тамян върху златният олтар. В небесното светилище тамянът символизира молитвите на Божиите чеда.
Възнасят ли се твоите молитви често, всеки ден нагоре към Небесният Отец? Той жадува да чуе твоята молитва. Може би обезсърченият грешник ще каже: мен Бог не ще чуе, аз съм затънал твърде дълбоко в греха. За такива души Исус е разказал притчата за изгубената овца. Четем в Евангелието на Лука, 15 глава, може да го видите, драги приятелю, и за това може да си го прочетете. Евангелието на Лука, 15 глава, разказва за загубената овца. Посред бурята пастирят чу гласа на една овца, която се беше заблудила. Цялото небе се влушава, за да долови и най-тихият зов на най-тихата молитва на един грешник. Никоя наша радост не е толкова малка, че да не въздава сърцето на Небесния Баща, колкото е мрачен да е някой епизод от живота ни, ние можем да му го открием. Той внимава за всяко наше желание и нужда. Ние имаме привилегията да получаваме непрекъсно неограничени благословения от небето. И почти непонятно е защо ние се молим така малко. Небето очаква с копнеж да чуе молитвите на връщащите се към него грешници и ликува за молитвите на радващите се на спасението си Божии чеда. Когато ние занемеряваме молитвата, Сатана се приближава, за да ни обезсърчи със своите изкушения. Той цели да ни отклонява от молитвата, която се възнася като благоухаяние към трона на Божията благодат. Какво чудно обещание е дал Исус на своите последователи? Това може да си го видите и прочетете в Евангелието на Матея, 7 глава, 7 стих, 9 стих и 11 стихове. Тук е една от най-настоятелните покани за молитва. Един любящ баща дава най-доброто на детето си, което му се моли. Колко повече сърцето на нашия небесен баща, препълнено с най-чиста любов, ще се разтвори за молбата на неговите молещи му се деца. О, каква мощ притежава молитвата! Исус ни казва: искайте, търсете, хлопайте, и в същото време ни дава увереността: и ще ви се даде, и ще намерите, и ще ви се отвори. Биха ли могли бедните, нищожни човече да очакват повече? Обърнете внимание, че Бог още никого не е измамил. Никоя молитва не е оставил без най-добрия отговор. Тогава защо да не му се доверяваме повече? Сега нека да получим от Божието Слово някои условия, които трябва да са спазени, за да бъде послушана молитвата. Молитвите биват чути само при известни условия. Когато се обръщаме с молитва към Бога, ние трябва да чувстваме нужда от това. Може да се прочетете в пророческата книга на Исаия, 44 глава, 3 стих, също може да видиш Матея, 5 глава, 6 стих. Едно от най-важните условия, за да бъде послушна молитвата, е вярата. Четем в посланието на Евреите, 11 глава, 6 стих. А без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог
и че Той възнаграждава тия, които го търсят. Защо така малко се доверяваме на Бога? Когато се молиш, ти можеш да правиш това с пълно доверие. Но ще каже някой: аз обичам Бога, но никога не съм знаел как да му се доверявам напълно, за да чуе Той моите молитви. Аз бих искал да знам как мога да вярвам и да му се доверявам, да му се уповавам. Повече. Как ли се чувства Бог? Когато ни чува да му се оплакваме, че когато се молим, ние не изпитваме доверие към Него и не можем да му вярваме. Както баща жали чедата си, така Господ жали уния, които му се боят. Това е от Псалом 103 глава, 13 стих. Не се отдавай на съмнения и опасения. Когато в твоя верски живот се оглеждаш да търсиш трудности и спънки, ти ще намериш, че те стават по-големи и все повече. Потуши съмнението. Довери се на Бога по същия начин, по който се доверяваш на най-добрия си приятел. Във времето на Исус се излекуваха само онези, които имаха пълна вяра и упование в Исусовата целебна сила. Ако вярата ти се колебае, ти можеш да извикаш: вярвам, Господи, помогни на моето неверие, което е описано в Евангелието на Марко, 9 глава, 24 стих. И възниква пети въпрос, който отговаря Библията, само Библията. Ние трябва да проявяваме прощателен дух към другите. Това е описано в Евангелието на Матея, 6 глава, 12 и 15 стихове. В образцовата молитва Татко наш, Исус подчертава, че ако очакваме Бог да прости нашите грехове, и ние трябва да проявяваме същия прощателен дух към ония, които са съгрешили спрямо нас. Шести въпрос. Ние трябва да бъдем послушни на Божия глас, ако искаме молитвите ни да бъдат чути. Четем в Притчи 28 глава 9 стих следното, което е описано: който отклонява ухото си от слушане закона, на такъв самата му молитва е мерзост. Нека да обърнем още един път внимание на това. В Притчи 28 глава 9 стих: който отклонява ухото си от слушане закона, на такъв самата му молитва е мерзост. И също може да се видите първото послание на Йоанна, 3 глава, 22 стих. Колко много отказват да следват светлината, която са намерили в Божието Слово, и все пак очакват да бъдат послушани молитвите им. А Исус казва много ясно: ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Евангелието на Йоанна, 14 глава, 14 и 15 стихове. Едно от най-големите спънки за чуването на молитвата е нежеланието на молителя да подчини своята воля в простото послушание на Божиите изисквания, както те са изложени в Неговото Слово. Грехът няма да бъде спънка за молитвата на грешника, ако той моли с разкаяние за прощение. Неизоставеният грях или съзнателното непослушание ще пречат молитвата да бъде чута. Преминаваме към седми въпрос, който наистина Библията има
дава на всеки въпрос отговор. Благодарим на Бога за това. Кажем амин. Седми въпрос. Ние трябва да подчиняваме желанията и молбите си на Божията воля. Както е описано в Евангелието на Матея 7, т.е. 6 глава, 9 и 10 стих, и оттам може също да се прочетете посланието на римляните, 8 глава, 26 стих. О, колко тежко ни е да кажем: не е моята, а твоята воля да бъде Исус. На нас не винаги ни е ясно за какво точно трябва да се молим. Едно дете може да коленичи и да моли Бога да му даде една остра ножица. Бог няма да изпълни тази молитва, защото знае, че детето може да падне и с нея да се нарани. Дори и молитвата на Исус не можеше да бъде изпълнена според желанието на Неговото естество. Това е описано в Евангелието на Матея 26 глава от 39 до 42 стихове. Следното чудесно обещание ни е дадено като котва за нашата надежда. Когато молбите не ни биват изпълнени според нашето желание, но знаем, че всичко съдействува за добро на тия, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Това е описано в посланието на римляните, 8 глава, 28 стих. Сатана е напълно сразен, когато ние благодарим на Бога за чутите молитви, даже и когато тези отговори не са точно според нашето желание, ние можем да бъдем спокойни, че Бог ще ни даде онова, което е за наше добро, ако смирено се молим: да бъде Твоята воля. Амин. 8 въпрос. Нашите молитви трябва да излизат сериозно и усърдно от едно изпълнено с желание сърце. Непрестанно се молете. Това може да си го видите, където е писано в 1 Солунци, 5 глава, 17 стих. Виж също Матея 6 глава, 7 стих и Колосяни 4 глава, 2 стих. Много бързо ние отпускаме Божията ръка, а Той се радва, когато настоятелно му поднасяме молитвите си. Колко молитви се възнасят без да се задържат настойчиви, сърцераздирателни молби, които да затрогват небето. Молиш ли се за един заблуден в греха син? Моли се дълбоко душевно съкрушение. Не отстъпвай, дръж се за Божиите обещания. В постоянна молитва Сатана иска да те отклони, но Бог желае ти да продължаваш да се държиш здраво на постоянната, усърдна и победоносна молитва. Равнодушните и шаблонни молитви не са угодни на Бога. Някои са загрижени, защото не знаят в какви думи да облегнат молитвите си. Ако си премалял от глад, би ли търсил думи, за да измоли за хляб? Ако твой близък е на смъртно легло, не би ли намерил думи, за да повикаш лекар и се опиташ да го спасиш? Когато те сполети някаква голяма радост, не би ли намерил думи, за да я сподели с близките си? Тогава ти можеш да се молиш, защото молитвата е изказване на какво? На нашите нужди, желания и радости на Бога. Амин. Понякога телефонистката може да каже:
Поради технически причини, вашият разговор с столицата ще се забави с 2 часа. В нашата връзка с небето не бива да има подобни прекъсвания. Ние трябва да бъдем в постоянна връзка с Бога и да живеем в атмосферата на молитвата. Дръж телефонната линия на молитвата винаги отворена. Молитвата не трябва да бъде вик във време на нужда, а една постоянна връзка с небето. За какво да се моли? Ето един кратък списък на нужда, а една постоянна връзка с небето. За какво да се молим? Ето един кратък списък на неща, за които човек може редовно да се моли. Като подточка А. За прощението на греховете и сила за цяло предаване на Бога. Може да видите, където е описано в Евангелието на Матея 6 глава 12 стих, първото послание на Йоан 1 глава 9 стих. Б. Като подточка Б. За мъдрост, за разбиране Божието Слово и воля. Това, което е открито в посланието на Яков, 1 глава 5 стих. За всекидневния хляб и нужди. Евангелието на Лука, 12 глава, 22 стих до 32 стих. И като подточка Г. За дребните неща във всекидневния живот. Това може да си го прочетете в Филипяни 4 глава 6 стих. Като подточка Д. За заблудените. Това, което описва посланието на Яков, 5 глава, 16 и 20 стихове. И ако ти се греши, брат ти, иди, покажи вината му между тебе и него самия. Ако те послуша, спечелил си брата си. Матея, Евангелието на Матея, 18 глава, 15 стих. Като подточка е за болните. Посланието на Яков, 5 глава, 15 стих може да видите за болните каква наистина молитва трябва да се отправя към Бога за болните. И също може да се видите Псалом 103 глава 3 и 4 стихове. И като подточка Ж за отчаяните, обезсърчените и съкрушените, това, което описва Деяния на апостолите 12 глава 5 стих, Псалом 147 глава 3 стих и 1 Солунци 5 глава 25 стихове. И като подточка за властите, посланието на Римляните 13 глава от 1 до 7 стих може да се видите и също преминаваме към първото послание на Петър, 2 глава 13 и 19 стихове. Амин, нека кажем амин. И като подточка и с благодарност, Колосяни 4 глава 2 стих, където е описано: постоянствайте с молитвата и бидейте в нея в благодарение. Освен това, трябва да си отделяме време, за да поддържаме тихо молитвено общение с Бога, да говорим с Бога и да го оставяме Той да ни говори. Амин. Благодаря ви за времето, което отделихте, и ние ще преминаваме. След тази тема следва беседа номер 8. Световните империи и модерната Европа в библейското пророчество. Пожелаваме ви Божието благословение да са с вас. Амин. Благодарим ти, Татко, за времето, което ти даваш, и аз те моля за душите, които са отпаднали, за болните, за всеки един. Ти най-добре знаеш какво се нуждае, Татко, и те моля твоята превъзходна ръка, която е над всичко във всичко добро, да бъде с всеки един, който те призовава. Но най-вече те молим, Татко, научи ни как да се молим и как правилно да искаме, защото
е писано в Твоето слово: искайте, ще дадете, но на друго място намираме татко, че казва стиха: когато искаме, зле просиме. И те молиме ти да ни научиш в правдата и в дисциплината и в молитвата, как да искаме и как да получаваме и за какво да се молиме. Благодарим ти, татко, че ти беше с нас и ще бъдеш во век веков. И дай ни сила и светлина. Амин.